Тази лекция е посветена на обратните задачи и визуализацията на полетата и процесите в електромагнитни и биологични структури. Под обратни задачи се разбира задачите, при които по измерване на състоянието на системата или процеса трябва да се определят причинните характеристики. Характерно е, че тези задачи се характеризират с некоректност, нелинейност и решението не е единствено. Съществуват два подхода за решаване на обратните задачи. Определяне на типични разпределения на полето, които са свързани с позната структура на източниците на полето и моделиране на източниците на полето и на характеристиките на средата чрез различни упростявания с използване на диполи, фиктивни токове и други. Тук е представена концепцията за права и обратна задача. Реалните задачи са обратните задачи, а правите задачи са тези, които са създадени за решаване на обратните задачи. При правите задачи трябва да са известни разпределението на източниците на полето, физичните характеристики на средите, в резултат на което се получават данни за разпределението на електромагнитното поле. Съществуват два типа обратни задачи. При първата група трябва да са известни източниците на полето и разпределението на електромагнитното поле, при които се определят физичните и геометрични характеристики на средите. Това са обратната задача за определяне на параметрите на средата. При втория тип обратни задачи, по известни разпределения на електромагнитното поле и физични и геометрични характеристики на средите, трябва да се определи разпределението на източниците на полето. Това са обратни задачи за определяне на източниците на полето. Очаквайте продължение на лекцията.